А Петър, като се изправи, 70-те, издигна гласа си и започна да им говори. Юдеи и всички вие, които живеете в Ерусалим, нека ви стане известно това и внимавайте в моите думи. Защото тези не са пияни, както вие мислите, понеже едва третия час на деня. Но това е казаното чрез пророк Йоил. И в последните дни, казва Бог, ще излее от духа си на всяка твар. И синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват. Юношите ви ще виждат видения. И старците ви ще сънуват сънища. Още и на слугите си и на слугините си ще изливам от духа си. В отнези дни ще пророкуват и ще покажа чудеса на небето горе и знамения на земята долу. Кръв, огън и облаци дим. Слънцето ще се преобърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великия и бележит ден Господен. И всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Амин. Още преди Петър да използва думите на Йоил, за да тълкува изливането на духа върху мъже и жени, е ясно, че тази общност включва както жени, така и мъже. Вашите синове и дъщерите ви, както пророка го казва. В съответствие с вниманието, което се обръща на жените в Евангелие според Лука, Деяния апостолски се отваря, започва да се говори за жени, както и за мъже, които са събрани в Ерусалим за молитва. Жените редовно се появяват сред вярващите, домовете и притежанията им служат на свидетелите, а тяхната щедрост свидетелства за качеството на църковната общност. Въпреки това, въпреки обещанието, че жените и мъжете ще говорят, Лука съобщава речта на жените само косвено и рядко ги цитира. В допълнение, Петър постановява, че заместителя на Матия трябва да бъде мъж, а по-късно апостолите предвиждат, че мъжете трябва да бъдат избрани, за да задействат за разпределението на храната. Тази неяснота в историята поражда значителна дискусия с различни оценки относно нейните последици. Вниманието върху относителните роли на жените и мъжете в Деяния може да бъде подобрено чрез разглеждане на начините, по които жените и мъжете се третират в друга литература в света по времето на Лука. Женските герои, които се появяват в голяма част от литературата съвременна на Лука, като римските антики на Дионисий от Халикарнас или романа на Харитон Хареас и Калирое, се различават съществено от тези в разказа на Лука. Жените от античности и току-що споменатите фигурират до голяма степен като притежание на своите бащи и съпрузи. Много от тях са описани само като майки или са изобразени от гледна точка на външния им вид. Рядко жените на Лука служат само като съпруги или дъщери. Вместо това жените или са вярващи в Евангелието, или са негови противници. В някои случаи те действат щедро по отношение на други, както в случая с Лидия. Те също и Тавита. Те също могат да предлагат инструкции, както в случая с Прискила, или пророчески дарове, както в случая с дъщерите на Филип, дори ако никога не чуем какво са казали те. Когато Лука представя женски персонажи, както когато представя и мъжки, той ги поставя във връзка с Евангелието. Важното при подреждането на нещата от Лука е къде се намират хората по отношение на Евангелието, а не къде се намират по отношение на семейните връзки, па било той в църквата. Нека да се молим. Господи святи, благодарим ти, че за тебе няма разлика между син и дъщеря. За тебе няма разлика между човешките същества, Господи, и ти даваш на всеки възможност да служи в твоето царство. На всеки даваш възможност да стане част и да бъде служител. Затова те молим, Господи, дай на всички нас, които слушаме, които четем, Господи, които участваме в богослужебния живот, независимо дали сме мъже или жени, Господи, дай ни да бъдем угодни на Теб и да бъдем готови да Ти служим, Господи. Бъди с нас. Благослови ни. В името на Отца и Сина и Святия Дух се молим за това. Амин. Скъпи брати и сестри, благодаря ви, че и тази вечер бяхме заедно. Желая ви приятна вечер. Нека Господ да благослови уикенда ни. Amen.